Преди две години с Jewel 8 Lemkin успешно наложи нова концепция за навесните плугове. Новият Jewel 7 с по-лег дизайн и диаметър на рамата 120 мм е пригоден за работа с трактори с мощност от 70 до 100 конски сили и притежава всички положителни качества на Jewel 8. Предимствата на новата разработка Lemkin представи пред агрожурналисти по време на традиционните дни на пресата. При новия плуг процесът на обръщане се контролира електрохидравлично от търн контрол. Ъгълът на плуга се настройва и запазва в паметта директно от кабината на трактора. Двата модела на Jewel впечатляват и със своите иновативни корпуси и предплужници, предоставящи сигурност при експлоатация, най-доброто качество на работа и голямо удобство. Корпусът Duramax е изработен от специална устойчива на износване стомана. Дълбочината на работа, както и ъгълът на предплужниците, се регулират лесно в съответствие с условията на работа без необходимост от употреба на инструмент. Хидроматичната автоматична система против претоварване също се оказва ценна в тази насока. Едновременното отклоняване нагоре и настрани на корпуса на плуга осигурява безпроблемно изораване. С Jewel 7 Lemkin представя и новите механични колела Uni с хидравлично гасене на вибрациите. Те осигуряват благонадежно управление на дълбочината дори в екстремни условия и бързо преминаване от транспортна в работна позиция и обратно. Дълбочината на работа се настройва лесно и без никакви инструменти.